Както биха казали мама и татко, мома унгарка. Всичко е наред. На 26.02.2026 днес на обяд ще взема унгарско гражданство след 10 години живот в Унгария. Тадам! Дойде и моя ред. Тук съм си направила една ролка. Да съм Джиджи. Лице за смяно, лице и коси от злато. Моите не са от злато. Даже малко са побелели тук-там, а сега няма да си го търся. Както биха казали мама и татко, мома унгарка. Това съм аз. Why does it feel like? Why does it feel so good? Ингичипа, тутика кипапуя. Всичко е наред. Ами готова съм. Да дигна дрона в общината. Не си проверих писмото, което ми изпратиха, в което изрично споменават адреса. И разбира се, дойдохме в общината и познайте какво стана. Върнаха ни. Но тук сме много наблизо, така че ще повървим малко. И отиваме на място. Сега да не ми се скарат, че закъсняхме.